Здравейте! Казвам се Катерина Атанасова и съм портфейлен менеджер в Карол Капитал Мениджмънт. Днес ще поговорим за глобалните ни прогнози през 2011 година, като преди това ще направим кратък преглед на изминалата 2010 и съответно нашите прогнози за тази година. 2010 беше изключително позитивна за световните капиталови пазари. Акциите бяха много печеливши актив в тази година, като биха значително инструментите с фиксирана доходност. Развиващите се пазари от Азия, Латинска Америка, Източна Европа зарадваха инвеститорите с много големи проценти, като, както и предвидихме, се представиха значително по-силно от развитите пазари от Западна Европа и САЩ. През 2010 година, както и прогнозирахме, станахме свидетели на много резки движения в двете посоки на капиталовите пазари, особено през първата половина на годината. Прогнозираните от нас 15-20% ръст за развитите пазари и до над 60-70% при някои от развиващите се пазари се оправдаха, както се вижда и на табличката по-долу на този слайд. Малките развиващи се пазари от Азия, Латинска Америка, Източна Европа отразиха много големи ръстове и биха значително по-големите страни, така наречените БРИК. При секторите най-силно представящи се бяха индустриалния сектор, цикличните потребителски стоки, енергийния сектор и основните материали. Това са и секторите, които традиционно се представят по-силно при възстановяване на икономиката след криза. Това бяха съответно и нашите очаквания за секторите. Суровините бяха много силен актив през 2010-та. Селскостопанските стоки, ценните метали качиха значително. Очакванията ни за цените на златото, среброто и петрола се потвърдиха. Те завършиха годината в нашия ценови диапазон, който ние сме предвидили, както се вижда от този слайд. Златото приключи годината при $1422 за трой унция, при прогнозирани от нас $1400-1500 за унция. Среброто дори надмина прогнозираните от нас $23, а петрола затвори много близо до долната граница на нашия ценови рейндж при $91,40 за барел. И сега нека погледнем в кристалната топка и да видим какво вещае 2011 година за световните капиталови пазари. Очакваме една много сходна година на 2010 с силни акции и суровини. Очакваме отново развиващите се пазари от Азия и Латинска Америка да се представят значително по-добре от развитите пазари, които все още имат сериозни проблеми за решаване в своята икономика. Въпреки всичко ставаме свидетели на постепенно възстановяване на световната икономика и излизане от кризата, така че за рецесия с двойно дъно вече не може да се говори. Това е позитивно за пазарите на акции. Не можем да изключим също така волатилността, т.е. резките движения, на които станахме свидетели през 2010, да се запазят и през настоящата 2011 година. В процентно изражение очакваме сходни ръстове отново на тези през 2010, 15-20% за индексите в Западна Европа и САЩ, над 25-30% очакваме да покачат пазарите в развиващите се страни от регионите, които споменахме по-рано. И не изключваме отново да видим сериозно покачване от 60-70% при някои от развиващите се пазари. Основните ни фаворити са отново страните БРИК и някои от по-малките пазари в Азия, Латинска Америка и Източна Европа, като Чили, Перу, Тайланд, Малайзия, Индонезия и Полша и Турция за Източна Европа. Секторите. При секторите в развитите икономики очакваме тенденцията от миналата година да се запази и отново секторите, които традиционно са по-стабилни през периодите на възстановяване след криза, да продължат да се представят най-добре. Това са потребителския, индустриалния сектор, основните материали и енергийния сектор. При развиващите се пазари имаме един много силно открояващ се сектор и това е инфраструктурата. В този сектор бяха наляти и продължават да се усвояват сериозни средства, които очакваме да подкрепят цените и в бъдеще. Суровините според нас ще са
най-силно представящия се актив през 2011 година. Продължаваме да сме свидетели на запазващо се голямо потребление от страна на развиващите се пазари. С възстановяването на икономиките в САЩ и Западна Европа очакваме търсенето на суровини и там да се засили значително. Вече сме свидетели на дефицити при някои суровини, които също според нас ще дадат отражение в по-високи цени на някои от ресурсите. За петрола сме много позитивни. Там сме близо до психологическото ниво от $100 за барел, което в най-скоро време според нас ще видим. Очакваме и по-високи цени от над $110-115 през 2011 година. И накрая златото и среброто, два актива, които отбелязаха значителни ръстове през изминалата 2010. При тях чисто технически изглежда, че ще има на краткосрочен план корекция, която очакваме при златото да стигне до $1300-1320 за тройунция и при среброто, който е значително по-волатилният актив, да падне до $23-24. След тези корекции очакваме възстановяване на възходящата тенденция и значително по-високи стойности, като при златото очакваме покачване до над $1700 за унция през 2011 година. Можем да видим и над $35 за унция при среброто. Това бяха накратко нашите прогнози за 2011 година. Подробните ни очаквания и прогнози за следващата 2011 година можете да видите на сайта на Карол. Благодаря ви и до скоро!